В Healthy Family днес ще говорим за тези родители, които стават още по-креативни, след като са станали родители, които работят много, които са активни, които имат много каузи и през цялото време разширяват границите си с нови предизвикателства. За мен е огромно удоволствие да кажа добро утро в нашата телевизия, единствената здравна България, на Константина Живова. Здравей! Здравей, добро утро и много благодаря за поканата. Сега започвам да сгъвам пръсти. Така ли? И аз ли да ги... Не знам. Добре. Така. Блогър, инфлуенсър, журналист, човек с каузи, писател, детски писател... Художник. Художник, предизвикател. И актриса ме пишат въобще. 10. Благодаря ти. Сега обаче ти имаш по-тежката задача. Подреди ги по важност. На първо място телевизионен водещ. Това, което съм правила толкова години... И знаеш телевизията, ето и ти си в телевизията, това е една магия, която никога не е, така може би няма да умре в човек, който се е докоснал до телевизията. За мен телевизията е на първо място. Оказа се, че рисуването като че ли е на второ, защото това прави основно в момента и много ме зарежда. Предполагам, че ще си поговорим после за това по-подробно. След това е писането. Аз така си подреждам разговор. Да. Всъщност ти ми го подреждаш. Ето, аз ти го подреждам. След това е писането. И вече оттам нататък са хилядите други неща, с които се захващам буквално непрекъснато. Всеки ден нови идеи. На мен ми се иска, тъй като е фамилното ни предаване, да, посветено на семейството, да започнем с Каролин. Да. Какво даде тя в живота ти? Каролина е втората ми дъщеря. Първата е Дария на 11 години. Тя вече е кака. А пък Кари, някак си даже и преди малко извън кадър си говорих с твоята колежка, че колко е различно второто от първото дете. Любовта е най-съща към децата, но някак си отглеждането и отношението към второто е сякаш като за последно, защото все пак, нали, няма да раждаме, няма да правим футболен отбор. Аз също искам трето. Аз също искам трето. Но не знам кога бих се престрашила за трето. Може би ще трябва първо да увеличим мащаба на къщата, за да се съберем с три деца. Но с второто дете, разликата между първото и второто, първо е във възрастта. Аз родих много млада Дария, на 24. На 34 родих Каролин. Не ги крия годините, все още. Очарователно и много ти отива. Обичам жени, които не ги крият. Ами аз не смятам, че човек трябва да се срамува. Без значение на каква възраст е, важно е на колко се чувстваш. Аз все още се чувствам на 25. Така че затова може би не ги крия. Отглеждането е по-различно. Някак си сега бързам да не пропусна всеки един момент с нея. Преди бързах кариерата, нали, може би пред отглеждането на детето. И може би този приоритет в момента, децата и двете са ми по-важни. И може би това е на първо място като професия. Професията мама, ако може така да го наречем. Да, да, да. Да, да, защото това си е професия за цял живот. Ти изреди професията, тук говорим за ролите ни, да, в живота, защото, да, преди всичко... Ролята на майка. Майката, това е първото позвъняване от тези, които не са приети, на което удръщаме първата мисъл, чакай, която че понякога е лека, както го казваш, да, тревожна. Това се остава за цял живот, което е прекрасно. Има ли нещо, което се отвори като сетиво покрай Кари и след Дария? Защото смятам, че всяко дете някак се открива нова страница от нас. Абсолютно. И много проглеждане към важните неща в живота. Абсолютно. Когато Дария вече беше голяма, разбира се, не по време на бременността, написах първия си любовен роман. Тогава отключих писането. И за това ще си поговорим, имаме общи спомени. Но с Кари отключих рисуването по-сериозно. Понеже имах малко по-трудна бременност и се налагаше да лежа в повечето време, рисувах легнала с огромния корем и всички много ми се чудеха как се случват тези неща. Дори не мога да ги опиша. Надясно ли наляво така? Ами наляво. И корема беше в тази поза, нали, наляво. Четки, бои, всичко на спалнята и рисувах по цял ден. В един момент майките започнаха много да търсят картините, които аз рисувам, за да, така, да радва децата си и себе си. В същото време аз не рисувам само за деца, рисувам и друг тип картини, които се търсят от всякакъв тип хора, но като цяло рисуването се засили много и въобще цялата ми тая втора бременност беше толкова позитивна, че каквото и да ми се случише, винаги беше толкова розово и толкова над нещата, нали? Че може би Кари ме зареди с още повече творческо вдъхновение, ако мога така да го
на ръка. Ние се видяхме на едно много трогателно тържество. Да. Ти беше на финала буквално. Да. Изглеждаше феноменално. Просто благодаря. Като това чудно чудесата, как е възможно такъв разкошен кръгъл, хармонично развит корем, да се държи от толкова фина стойка и фигура като твоята. И това беше на фондация Искам Бебе. Радина Велчева беше от първите ми гости. Нейният позитивизъм. Страхотен човек, там се включи с кауза. И това, което ми прави впечатление за теб, освен че се развиваш изключително като слънчице, пускаш лъч на тука, на тука, на тука и никога не ти е късно за още един. Но тогава ми направи впечатление, че се възпламеняваш от каузи. Така е. Смятам, че всеки един от нас, особено обществените личности, е хубаво да взимат отношение в различни каузи. Разбира се, такива, които ги вълнуват, защото мисля, че когато пък вземеш участие в кауза, която не е присъща за теб, се усеща. Тя трябва да е твоята. Трябва да усетиш, трябва да е твоята. Преди време бях направила една такава кауза. За съжаление, в момента физически не мога да я реализирам. Казваше се пътят на смелите. Mm-hmm. Може би и за това. Mm-hmm. Подготвила ли си си? Да. Да. Виж, аз като журналист знам какво ще ме питаш и по-лесно може би. И ме изпреварваш. Да. И тогава направих една инициатива Пътят на смелите. Каузата беше да покажем на малките, на децата, на учениците в гимназиите, всъщност, че няма невъзможни неща. Аз съм от малък град, от Монтана. Не толкова малък, но сравнително. И тогава, когато бях ученичка, си мечтаях да стана телевизионна водеща. И гледах тогава едно време Гала. Първите предавания на кафе. Приготвих се за училище и си казах, Боже, искам някой ден и аз да бъда като нея, да работя с голям екип, да имам различни гости, да ме обличат по различен начин, защото тогава нямаше толкова много възможности за пазаруване на дрехи и си го мечтаех. И във времето не е било явно само мечта, но си следвах под някаква форма целите, учих и журналистика и така стъпка по стъпка навлязох в телевизията. И когато вече като телевизионен водещ, установих, че имам толкова много познати, известни личности, популярни лица, че мога да направя една инициатива, която всъщност да мотивира децата да вярват в себе си, без значение какви искат да станат. За съжаление, те, Пето, не съм теканила, но пък никога не е късно да направим едно такова гостуване в някакво училище, някога, след като отмине този COVID. И всъщност направих такава инициатива и гостувахме в много училища в България, не само в София. Като да речем Мария Илиева, Калин Врачански, Орлин Павлов, дори Йорданка Фандъкова беше мой гост. И всъщност там те разказват своя път, как са стигнали до голямата сцена или как са постигнали успехите си, но тръгвайки наравно с всички останали. И някакси децата, виждаш този пламък и тая надежда, че и те могат да го направят, когато този успелия човек дойде, потупа ги по рамото и им каже, давай, действай, просто положи усилия. Кое е най-смелото нещо, което ти си правила? Такъв въпрос не се бях замислила, че можеш да ми зададеш. Аз слушам много внимателно. Да. Най-смелото, понеже всичко, което изредихме, допълних актриса. Не съм актриса професионална, но пък смятам, че хора, които са се снимали в киното професионално, могат да се наркат до някаква степен актьори. Може би такива малко по-горещи сцени, които съм снимала в киното. Например? В Под прикритие имам... Така, важна роля в четвърти сезон. Снимах един пилотен тинейджърски сериал, който, за съжаление, не видя бял свят, но там всъщност има много гореща любовна сцена, която според мен е много добра в българското кино, но не видя бял свят. Може би това е най-екстремно. Мисля, че сега ще има рестарт на този проект, ако ни гледат правилните хора. Да, може, не се знае. Какво му е страшното всъщност, да се съблечеш или да се съблечеш защото? Установих, че не е толкова страшно да се съблечеш, колкото да бъдеш актьор наистина, т.е. да имаш реплики, защото аз в този филм, който ти казах, тинейджерския сериал, си имах роля, имах реплики и така нататък, и това ми беше много трудно. Да влезеш в ролята на твоя персонаж, когато не си го учил, някакси ми се струва много сложно. Понеже в момента снимаме игрален филм и аз там играя ролята на пиар, не съм пред кадър, има малка роля, но не играя главна роля. Гледайки актьорите, колко много текст знаят. И аз такава му ги питам, добре, как? Мариан Вълев дърче, викам, Маро, как го учите този текст? И то с терминология, защото филма е финансов трилър. И той казва ми, не го учим наизуст. Влизаш много дълбоко в същността на това, което говориш. И така, може би това е следващото предизвикателство, но за сега ще се въздържа от това да учи актьорско майсторство. Стихията на журналисти и на водещи изобщо да плува в думите да импровизира. Аз също се стягам, била съм на 3 кастинга, като те по-скоро не си познаха ролята, но в крайна сметка видяха нещо друго. Но да, разминах се
трябваше да ходя на море, беше много сладко, защото тогава си даваш сметка. Кое ти е по-важно? Дали да отидеш на дълго планирано море с много хора или да се снимаш? Аз избрах морето. Но... аз може би от другото щях да избера, не знам. Ами ето виж колко са различни хората и това, което отвътре ги води. Романа, как се написа, това е един от най-свежите ми женски спомени. Брилянтната идея на Ина всъщност беше, ние тогава не се познавахме лично, да събере няколко дами и да ни накара да си разкажем истинските любовни истории, изобщо отношенията между мъжете и жените. Няма да разказвам нейните, които знам. Ти помниш ли си? Е, спомням си, да. Даже наскоро го гледах, има някакъв запис в интернет. Е, на теб ти е по-лесно да си спомниш. Да, беше много хубаво. Но Гергана Стоянова беше брилянтна, аз тогава ви пожелах, моля те, направи в зала едно НДК моноспектакъл. Ние сме се смели, тя има силното чувство да иронизира всичките си любовни скърби и фалове. Защо обаче написа за винаги? Беше и е било много лично. Защо? Защо? Не мога да кажа защо. По-скоро покрай инфлуенсърството и блога, който имах тогава, беше под друго име, беше Try With Ina, сега е Show Me With Константина. Като име или псевдоним в тази сфера на инфлуенсърството, тогава пишех в моя сайт разкази. И просто реших да напиша един женски разказ за женското приятелство и той просто се превърна в любовен роман, който буквално обиколи света. Ти си виждала, има снимки от цял свят. От различни места хората се снимаха с книгата. Аз не я донесох, защото мисля, че съм ти я подарявала. Имам я? Имаш я, да. Но тази среща, която то всъщност на зрителите в момента може би не им стана ясно, аз правех такава среща с известни, красиви жени, техните любовни истории, които всъщност вие разказвахте и така тематично ги въвеждахме и в романа, без да им разказваме всъщност каква е идеята на книгата. Но написването стана, не бих казала на един дъх, по-скоро се оказа, че да пишеш за мен лично е по-лесно, отколкото след това да помагаш в корекцията и редакцията на текста. Това направо ти си взе здравето! Писането всъщност е изкуството на редактирането. След 35-та приключваш, защото става вече... Колко вино изпих, докато я напиша и редактирам? Да си го кажем, виното е най-добрият приятел на писателя. Абсолютно. Така е. Стивън Кинг го знае. Добре, тъй като карите дръпна да рисуваш повече, включително и за деца, и картините ти са много колоритни, много ярки, това много ми харесва. Сега дръпна ли те и по писателската струна? Дръпна ме още от бременността. Аз всъщност не съм разказвала никъде, май за първи път при теб така официално ще разкажа. Благодаря. Написах детска книжка, която ще е насочена за дечица от самото раждане, зависи коя майка как иска да чете на детето си, до към 6-7 годишна възраст. Идеята ми е да се превърне в една поредица и малката мечтателка, която много майки познават от картините, всъщност ще я видим вече в друга светлина. Ще мога дечицата да се докосна до нея чрез думите и чрез това, което съм написала. Се надявам така да се превърне в една поредица във времето. Ще издам книжката с издателство Робертино, които ми подадоха ръка, но все още нищо не сме правили с тях. Така че се надявам да се получи живи и здрави след няколко месеца да види бял свят. Кое е най-важното, което трябва да чуем от децата? Кари още малка, на година и 8 месеца ми каза, но най-вероятно вече не говори, но може би от уроците на Дари. Тук в това студио много често си говорим за нечуването, за това, че не умеем да ги чуем. Ами не знам какво бих искала да чуя, но аз се старая тя да чуе това, което аз искам да чуя и с баща и непрекъснато ѝ повтаряме колко я обичаме. Не знам, понеже майка ми често е с нас, сигурно вече до тук я е дошла от това, но баща е специално, той е непрекъснато. Обичам те, обожавам те. Не знам какво ще се случи след години от това обичам те, обожавам те, но смятам, че трябва да казваме на хората, които наистина обичаме, че ги обичаме. Дали са децата ни, дали са родителите, дали са приятелите или близките, защото живота е твърде кратък и ето виждаме в какво време живеем и с COVID пандемията, че някакси ни накара да се замислим за малките моменти и наистина за това, че трябва да по-често да си казваме тази дума обичам те. Така че ние я казваме често. Надявам се и тя след това да ни върне със същото, но мисля, че да. Да, също мисля, че любовта е най-важното поливане на децата. Те от това растат и като мечтатели, и като вяра в себе си. И ще отидем към това, с което започна, нали, за професионалното ти развитие, телевизията. Ти си минала през много проекти, в много функционалности, включително аз те помня в Сблъсък. Къде ме върна и Сблъсък? Ами да. То оттам тръгнах всъщност. То оттам тръгна цялата работа. Да, виждаш и голотата продава.
в един момент, да. Ами тя може да бъде привличането към нещо, да, друго, което да. Можеш и правиш. Но който е любимият телевизионен проект от тези, през които се минала? Имам много хубав спомен с Станция Нова. Тогава, може би, първите ми най-ярки спомени, когато ме пускаха на живи ефири, да съм репортер, т.е. да правя такива живи включвания. И си спомням, че беше много екстремно. Все пак, нова телевизия беше за мен много сериозна задача, но се справих. И може би тези моменти в Станция Нова тогава, жените говорят след това, ти си го спомняш, това предаване си гостувала много пъти. След това водех собствено предаване в една друга телевизия. Така че въобще всеки един проект ми е оставил много уроци, но и много хубави спомени. И най-вече срещата с хора като теб и въобще твои колеги. Това е най-ценното според мен, което ние можем да получим от тази професия. Show me with Константина, нали така е? Влогът. Аз си спомням Трайми, който беше палъв, предизвикателен, по някакъв начин така състезателен. Каква е новата ти идея в този блог Show Me with Константина? Ами, то по-скоро тип инфлуенсърство. Да, наричат го и блогърство, и влогърство, но като цяло инфлуенсърството се превърна в професия. И много мои колеги, ако мога да ги нарека така, защото наистина професия. Ако го приемеш просто да си споделяш някакви неща в Инстаграм, е едно. Но когато го приемеш като място, където ти наистина работиш, презентираш и показваш на хората някакви неща, които биха им били полезни, тогава се превръща в работа, защото много големи компании и брандове искат да работят с теб. И точно ти да си лицето на техния продукт. Слава Богу, това се случва вече в България. Преди години, когато Инстаграм не беше популярен тук в България, ги гледахме само навън и си мечтахме и си казахме, защо и ние да не може да рекламираме някаква световна марка, да речем козметика, и в същото време и да получаваме пари за това. Това се случи вече и тук, така че за Show Me with Константина се изисква много постоянство всеки ден. А да си инфлуенсър не е лесно. Хората, които си мислят, че просто ние си се снимаме, защото много ни харесва всеки път, не е така. За да поддържаш аудиторията, която те следва, и е хубаво да я таргетираш. Аз това, което правя, имам две деца, домакиня съм, готвя много, старая се и вкъщи да поддържам добре и да правя всичко друго. Това го предавам на хората, които ме следват, и се старая да съм им полезна с моя живот. И може би затова толкова майки ме харесват и непрекъснато търсят идеи и съвети от мен, и аз отвръщам на абсолютно всички. Не знам другите колеги инфлуенсери дали го правят, но аз се старая да отговоря на всяко едно съобщение, което получавам, а те са безброй всеки ден. Така че ако съм пропуснала, в което се съмнявам, да ме извинят тези последователи, но се старая да им давам готини полезни съвети как да живеят по-усмихнато, по-лесно, с деца или без деца, и да им е по-хубав живота, по-весел и по-усмихнат. Каква е ролята на любовта в живота? Защото когато говорим за семейство, да. Когато говорим за щастлива жена, когато говорим за майка, без него всичко това няма да се случи. Любовта така, че... е основата, според Кузма мен. Кузма не темата. Кузма. Да. Любовта е основна роля, в, според мен, и двигател в всяка една от нас, жените. Ние имаме нужда от любов. Особено когато е споделена, когато я има в очите на мъжа до нас, е страхотно. Аз я получавам всеки ден. В един момент се превръща и в, как да кажа, и в много голяма подкрепа, в приятелство, освен тази страст, любовната. Вече когато има и деца, така любовта става още по-голяма и огромна. И тя ме зарежда. Кузман е този, който много ми помага във всяко естество. Дори, как да кажа, битово дори да речем. Това също е важно. Но и така, има го този трепет, който е важен, така че е вдъхновение за други мои неща, които правя. И на финал на този разговор да те попитам в единствената здравна телевизия. Естествено, ние говорим освен за здраве буквално и със специалисти буквално. Говорим за отношения, говорим за любов, говорим за важните неща в живота и за семейството. Какво би искала ти да намериш в нея, като зрител, като послание? Ами, много е хубаво, че има такава телевизия, защото липсваше като че ли, така, когато разглеждаме с дистанционното каналите. Искам да имам много полезни съвети, наистина, за
за здравословен начин на живот, но не само на големите и на малките. Майките често ровим в интернет, търсим консултации с всякакви специалисти, често се сблъскваме и с неправилните такива. Или в много форуми, в които аз, примерно, не влизам, но много майки се консултират именно там. Знаеш какво е в социалните мрежи, нали? Ами тук какво му е на моето дете? И всички майки много разбират какво му е. Къде смените снимки. Така че тази телевизия пожелавам да стане едно място, в което ние зрителите да получаваме полезни съвети във всякакво естество и основно за децата, защото майките са такъв сериозен потребител и според мен те ще бъдат ваш верен зрител. Така че може да насочите вниманието и към полезни съвети за децата. И съм сигурна, че ние ще открием много такива в тази телевизия при вас. И от грижовни майки като теб имахме нужда. Благодаря. Благодаря и аз. Константина Живова е едно дръзко момиче. Само извинявай, щях да забравя. Ето, не си говорим за картини. Виж как те прекъснах. Ето ти ни слончета, които може и тук. Не знам дали ще ти се вържат декора. Знаеш ли как идеално ще ми се вържат? Ето на тази стена. Където си прецениш, колеги. Добре, излизате веднага с пирончето. След малко. Да ви носят щастие, здраве и така, щастие най-вече, защото от него имаме нужда и в тези моменти. Заповядай, вижте в тон с роклята съм ти предвидила. Разкошна си, вижте колко са трогателни тия слончета. Идват празници, въобще да ти е щастливо с екипа тук и с твоите близки. Обаче хора, искам да ми напишеш тук. Добре, след малко. Да. Едно прекрасно момиче, от не толкова малката Монтана, което продължава да окуражава в дързост други деца с прекрасните си проекти. Пише вече и за деца, рисува и за деца, и за възрастни. И винаги ще има най-голяма усмивка, затова те харесвам. Благодаря и аз теб. О, разкошна си, много си скефи.